Здравейте, приятели! В момента сте с Бейс и ще ви Dead Best. Както гледате това, което е на корицата, ще играем Five Nights at Freddy's 1 и ще изиграем всички серии. Нали, това е парт 1. Разбира се, аз съм на първа нощ. Да, то се изписа. Сега ще го играем днес. Днес може да минем и втора нощ, но няма да бъде в този клип, който сега ще изиграем. Този клип ще бъде само първа нощ. Това е Фангай, той ще вземе на фона. Аз ще му затворя. Той ще става в 2 часа. Можете да ме затворите от Меткал. Това е Фангай. Още защото знам доста неща за него. Това е Purple Guy, но в последно най-вероятно според мен, защото има два слуха, че е Purple Guy, а другия не е. Че наистина истински Фангай, обаче не, нали, умира. Последния епизод се останеш. Ето това са Фреди, Чика и Бони. Ще ви покажа къде седи Фокси на камера на C. В момента е 1 часа. Ето е нещо, което ви съм направил. Виждате тази табела, която пише Celebrate, нали? И чухте патешкия звук, нали? Това е носа на Фреди и като го натиснете, така прави. Чакай. Че само нещо. Мога да го натисна. О, точно! Бони, според мен ще трябва да направя. Някой бъркат в Бони. Друга Бони. Чуйте, че това е сега. Няма да так. Бони. Ето го. Виждате, че на камера на Бена има още Чика и Фреди. Фреди, че няма да се бои. Днес. Тя никога не работи. Тук се попълча го умислява. Лесно да се. Между другото, забравих да благодаря тези клип за това, че не е да се казва да измисля.
Успях. 6 часа. Втора нощ от Five Nights at Freddy's 1. Няма да е. Сега, както гледате, имам 23% батерия, което не е много добре. И ще се запитате един въпрос. Защо не снимах с интро? Ами, ако искате да играем повече игри, няма как да снимам с интро. Защото таблета ми заема огромно, нали, място за това интро. Чакайте, за да може да видите на голям екран. Това интро заема огромно място. Боже, в таблета ми. И така той, нали, не може да изтегля повече игри, защото самото приложение за интро е много голямо. И с него не мога да изтеглям игри и да ги играя. А колкото повече игри има в този канал, защото той все пак е геймърски, толкова по-добре. Понякога ще има и такива развлекателни клипчета, но той е главно геймърски. Добре, приятели, да ви кажа, ще се видим после. Трябва да наваксваме доста и чао!